Това ден продължава, уважаеми зрители. Ние си започнахме разговора тук в студиото заедно с заместник-председателя на Централната избирателна комисия господин Цветозар Томов, който ми е на гости. Здравейте, господин Томов. Здравейте, добро утро и на тези, които ни гледат. Ще си призная едно така лирическо отклонение пред нашите зрители, че като ви посрещнах, просто замислих какво чудо ви се задава на главата като екип в Централната избирателна комисия. Притеснявате ли се от нещо, тревожите ли се? Очевидно вървим сякаш по-скоро към хипотезата 2-1 избори, европейски и предсрочно парламентарни, отколкото към два отделни вота. И няма смисъл да се притесняваме, още повече, че в рамките на мандата на сегашната комисия това ще бъдат съответни 7-ми и 8-ми национален избор. Имаме опит, стреляни зайци сме. Надявам се, че се справим и този път. Какви трудности могат да възникнат? И изобщо, първо, може би е хубаво да започнем от там, в този тайминг, в който се намираме. Наистина, сякаш президента дава темпо на процедурите. Очакваме Димитър Главчев да представи кабинет. Разполага с 7 дни, а по принцип няма срок, т.е. може и повече, но президента му е дал 7 дни. Ще влезем ли в този тайминг, за да направим 2-1 избори? Как ви изглежда? Не би могло, ако указа на президента бъде издаден до 9 април. До 9 април. Или 10. Не съм убеден точно 9 или 10 е крайната дата, но една от двете. И ще влезем в този тайминг. Да, да. С машините ще се справите ли обаче? Това е един от другите проблеми, които се явява. В какъв смисъл дали ще се справим? Софтуерни пренастройки за избори 2-1. Има разни неща, които трябва да се случат. Вероятно пак аудитиране ще има след пренастройване на машината. Вижте, вече е провеждано машинно гласуване с всички видове избори. Така. Общо взето проблемите, свързани с подготовката на машинното гласуване, са по-трудоемки и по-времеемки тогава, когато за първи път се организира със съответния вид избори. Сега не е така и смятам, че ще успеем да се справим. Ние обявихме, ЦИК обяви вече открита процедура за евроизборите, но без да имаше тогава яснота. Открита процедура за какво? Да дадем малко повече яснота. Открита процедура за... Подготовка на софтуера и логистиката на машинното гласуване. Един вид обществена поръчка, по която да кандидатстват онези, които могат да я свършат? Да, но сега вероятно ще бъдат необходими промени, които комисията още не е обсъдила, така че нямам какво да коментирам. Но въпреки всички неща, през които трябва да се мине, също и машините могат да бъдат подготвени за 2-1 вот. Да. В началото на юни. Не ви тревожи това. Отделно обаче... То всичко трябва да ни тревожи, но така или иначе мисля, че разчитате на това, че сте го проиграли вече няколко пъти. Да. Какво обаче ще се случва с хартията? Знаем, че имаше на няколко места на предишните избори проблеми с гласуването. От гледна точка на това, че машината не разпечатва разписка, а пък протокола знаем, че не се ползва при преброяването. Така решиха депутатите и превърнаха машините в едни принтери. И този принтер създаваше от време на време такъв проблем. Разкажете ни всъщност докъде стигна този казус. Вижте, ще започна с това, че ние трябва да приемем, че 1-2% от машините, които се използват в изборния ден, дават някакви дефекти. И вероятно така ще бъде и този път. Да. Общо взето това е така да се каже степента на сигурност на тези устройства в изборния ден. Проблема с хартията едва ли единствения проблем, който може да се случи, единствения дефект, който може да възникне, но той се дължеше до голяма степен на обстоятелството, че съществуваше проблем за печатницата на Българска народна банка, която по закон би трябвало да нанесе допълнителни защити на хартията, която се използва. Такова е изискването на изборния кодекс. Тя не разполагаше с възможност да работи с рула хартия, чието шпули са половин инч, каквото пък е технологичното изискване на производителя на машините. Доколкото ми е известно, има изгледи този проблем да бъде разрешен за тези избори. Възможно е да бъде разрешен. Тоест хартията един вид да бъде подсменена или нещо допълнително да бъде направено, за да не се случват подобни ситуации. За целта е нужно печатницата на БНБ да разполага с техническа възможност да работи с такава хартия.
Тук ЦИК има ли какво да направи обаче? Да разграничим отговорността на едната и на другата институция, защото често сякаш сме свикнали цялата отговорност да се, да се прехвърля към Централната избирателна комисия, което не е далеч от логиката от гледна точка на това, че това е институцията, която организира изборите. Обаче, има едно обаче. А някои от нещата ЦИК не може да ги свърши, например, като това с хартията. В случая ЦИК трябва да спази закона. Закона предвижда да се нанесат допълнителни защити на тази хартия. Проблемът може да бъде решен, ако няма такива допълнителни защити. А за да се нанесат тези допълнителни защити, хартията трябва да се разрова и да се навие отново, което може да върши само печатниците на БНБ. Добре, това ще проследим, да видим дали ще се разреши този въпрос. Междувременно да ви попитам, преди предстоящите избори, според вас логично ли е да се тръгва в посока промяна на изборното законодателство? Не, че виждам политическа воля за това, разбира се. Къде вие виждате обаче необходимост, ако виждате такава? Ще изкажа личното си мнение. Разбира се, лично мнение. Не мога да ангажирам ЦИК с личното си мнение в случая. Личното ми мнение е, че трябва да се въздържаме от практиката да променяме изборното законодателство в навечерието на избори. Това поражда множество конюнктурни страсти при промяна на законодателството, които не са окей, не е окей да ги има. Изборният кодекс вероятно трябва да бъде отворен и да бъдат обсъдени, надявам се, максимално широко необходимите промени в него, но по-добре това да стане не в навечерието на избори, а след тях. А в период, да, след тях. Какво бихте така подчертали в едни такива промени? Откроили? Много са нещата, няма да ни стигне времето. Които, сред тях протокол ли е в машината? Да се зачита при броенето, да се сравнява. Значи, мнението ми е, че малко прекалени са страховете, че машинното отчитане на машинния вод крие по-сериозни рискове за злоупотреби, отколкото ръчното броене. А по този начин ние се лишаваме от едно от най-големите предимства на тези машини. Те са устройства, които са с директно записване на вота. Те на практика вършат ли някаква работа чисто за по-бързия процес, ако трябва да се броят разписките? Това предимство, което остава и което е съществено при машинното гласуване, е, че няма недействителни бюлетини. Недействителните бюлетини. Прав сте тук, да. Това го пропуснах. Наистина отразявахме на няколко пъти как недействителен вод през машина няма. Сега, при положение, че доста български граждани изпитват недоверие към машинното гласуване, може би е добре пък да не се извършват резки действия в това отношение. Тоест да си остане настоящата ситуация. Аз не виждам друг проблем в машинното гласуване, освен недоверието на доста избиратели. Има ли основание обаче това недоверие, господин Томов? Според мен не. Защото миналата седмица с Тошко Йорданов говорих от Има такъв народ и той, признавам си, доста така риториката му беше в посока как са пробити машините и какви машинации са заставали. Даже се даде пример с гласовете на Терзиев и на Ваня Григорова. Оказа се обаче, че Васил Терзиев е по-ощетен от Ваня Григорова при броенето на гласовете. Това го знам от първия ден след изборите. Ма защо се повдигат тези въпроси? Защо се отправят такива твърдения, които разклащат доверието в изборния процес и то в национален ефир? Проблем е самата липса на доверие проблем, при това достатъчно сериозен, за да трябва, ако трябва да се откажем от една технология, в която хората не вярват. Това дали има или няма основание е друг въпрос. Според мен няма основание, но някак си трябва да убедим хората, че този метод за отчитане на гласовете им е надежден. Явно не сме успели да го постигнем достатъчно. Продължава да се припомня историята за едни кодове, които ще ли едните да дават на другите. Всъщност това се оказаха едни кодове, които Централната избирателна комисия не дават ли на представител на всяка политическа формация? Имат достъп, да. Имат достъп до... Опитвам се да си обясня защо продължава тази полемика. И дали тя лежи изцяло на политическите интереси? Вие по-скоро ме питате, има ли рационални основания за това недоверие? Да, изобщо вие като експерт, като човек с такъв опит зад гърба си... Не, аз... то няма технология, в която да няма рискове. Това е така. Но рисковете от злоупотреби и манипулации с машинното гласуване в никакъв случай не са
по-големи от тези при хартиеното гласуване. Да не кажа нещо по-определено в тази посока. Само, че обстоятелството, че много хора не се доверяват на машинното гласуване, е реален факт. И ако дадохте пример с Григорова и Терзиев балотажа им, да, обърнете внимание на резултатите от машинното и от хартиеното гласуване на този балотаж между тези двама кандидат-кметове, се вижда огромната разлика в поведението на техните избиратели. Огромно преимущество на гласовете, подадени за Терзиев машинно, и огромно преимущество на гласовете, подадени за Григорова хартиено. Тоест обществото някак си се е разделило в отношението си към тези две технологии. Между другото, лукс е да имаме две технологии на избори. Това значително ги оскъпява, но може би при това взаимно недоверие, това е по-добрия вариант в момента, за да бъдат изборите приемани от повече български граждани. Имам последен въпрос, преди да отправим поглед към специалния ни пратеник Михайла Карабельова, която пък проследява изборите в съседна Турция. И въпросът ми към вас е следния. Заговори се отново, пак цитирам Тошко Йорданов, в същия този разговор, в който отправи критики към машинното гласуване и своите опасения, за това как те биха предложили сканиращи вид устройства, които били по-добрия вариант. Аз също мисля, че те са по-добрия вариант, но този вариант съвсем не е евтин и освен това не е чак толкова по-добър, колкото някои хора смятат. Бих избрал системи за оптично сканиране вместо сегашните машини, ако завише. Какво представлява този метод, между другото? Но преди да купим единия вид устройство, защото иначе... Сега, ако трябва да купим ориентировъчно, имате ли представа за какви пари става дума? Ми не по-малко, отколкото тези, които бяха похарчени. А именно, припомнете, не си спомням, наистина. Еми, сега ще ви кажа. Бяха малко под 50 милиона първата покупка на 9600 устройства. Да. След това бяха купени допълнително още около 3000. Тоест няма да е по-малко от това число, което посочихте. Няма да е по-малко и изглежда прекален лукс да притежаваме едните и другите, преди да сме изразходвали технологичния срок за експлоатация на тези, които имаме в момента. Да припомним пак какъв беше той. Иначе аз харесвам сканерите. Технологичния срок за експлоатация. Гаранцията е 3 години, но те могат да работят значително повече. Световната практика показва, че тези машини се използват 10-15 години. 10-15 години. Само да кажете за сканиращите устройства, как работят те, да си го представим. Отиваме с бюлетината, която е хартия, нали така? Или не? Да. Така, хартия на бюлетина. За избирателя нищо не се променя. Той може да гласува в самото устройство за оптично сканиране, което обработва резултатите и освен това съхранява бюлетините като избирателна кутия. Т.е. има възможност и за ръчна проверка на броенето. Избирателят не е изправен пред необходимостта да усвоява нова технология за гласуване. И всички предимства на машинното гласуване, с изключение обаче на недействителните гласове, се запазват. Благодаря ви, господин Томов, за това гостуване. Цветозар Томов, заместник-председател на Централната избирателна комисия в студиото на Твоя ден. Те първа ще следим как ще се развива картината до предсрочните парламентарни избори, европейски. Очакваме те да са 2-1. А сега правим рязък за бой, защото преди ние да гласуваме тук в България, в момента се провежда битката за местния вод в Турция. Опозицията изпревари партията на Ердоган с малко над 1 милион гласа. Резултатите показват най-тежкото поражение за Реджеп Ердоган и партията на справедливостта. Той нарече загубата не е края, повратна точка. Кажете, господин Томов. Време за едно изречение. Едно изречение, дайте, да, защото видях, че. Значи една от честите грешки, които допускат избирателите, е да гласуват преференциално, но да не посочват партиен вод, който прави бюлетината им недействителна. Аз поделям личното си убеждение, че е по-добре човек първо да гласува партийно и след това да гласува преференциално, защото ако забрави да гласува преференциално, вотът му е действителен, ако забрави да гласува партийно, не е. Благодаря ви, господин Томов. Сега веднага